Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, в днешния петъчен ден няколко са темите на разговор в минутите на Добро утро, българи. В минутите след 8 и 10, драги зрители, преди дни в София се проведе семинар на журналистите на рускоязичните медии в България. Водещ лектор на семинара бе Ирина Вълколовска, известна телевизионна водеща, журналистка и преподавател по журналистика в Русия. Нашата колежка Олга Груска успя да запише интервю с нея. В минутите след 8 и 10 ще го излъчим. В минутите след 8 и 20 ще повдигнем една друга тема и ще търсим отговор на въпрос. Кога България ще защитава националните си интереси в сектор енергетика? Този въпрос го задаваме през призмата на това е през заради изказването на Владимир Путин, който даде пример за това, че България в сектор енергетика през последните 5 години реално не водеше независима политика. Не са били един или двама политиците от партия ГЕРБ, които се хваляха, че са спряли еди колко си големи енергийни руски проекти, които минаваха през територията на България. Тук, разбира се, визирам пряко Южен поток. За коментар ще потърсим госпожа Магдалена Ташева, народен представител от 42-то и 43-то народно събрание от политическа партия Атака. Днешното издание на Добро утро, българи, студиото ще бъде Станил Станилов, Общински съвет и Столичния общински съвет. В минутите след 8:30 с него ще разговаряме относно некачествените ремонти, които се правят в нашата столица. Или иначе казано, до кога ще закопаваме милиони в некачествени ремонти. Пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg, винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Свети апостол Тома е един от 12-те апостоли. Той е родом от галилейския град Панеада. Свети Тома не бил с другите апостоли, когато възкръсналия Господ се явил. Поискал и той да се увери лично във възкресението и това станало на осмия ден. След като минало време от слизането на Пресветия Дух в деня на Петдесетница, апостолите хвърлили жреби, кой къде да отиде и да проповядва Словото Божие. На апостол Тома се паднало да отиде в Партия, Мидия и Индия. По-късно апостолите участвали в погребението на Божията майка в Йерусалим. Свети Тома пристигнал обаче едва след нейното погребение. Той пожелал да се поклони на пречистото й тяло и заради него апостолите отворили гробния камък, но намерили само погребалните повивки. Нейният син, Господ Исус Христос, я бил взел на небето при себе си, за да бъде оттам закрилница на човешкия род. Апостол Тома се върнал по същия път да продължи своето дело. В един град той обърнал много хора към светата вяра. Между тях била и тамошната царица Мигдония. Царят, съпруг на Мигдония, се разгневил силно, когато узнал, че и двете сестри царици приели новата вяра и се кръстили. Гневът му нараснал още повече, когато му било донесено, че народът му приема масово християнството и се отказва от езическите идоли. Той наредил веднага да му бъде доведен апостола, който тъй властно насаждал новата вяра, като го осъдил на страшни мъчения. Апостолът бил поставен под нагорещени железа, но Бог запазил свети Тома. Хвърлен бил в огнена пещ. Из нея също излязъл невредим. Бог пак го запазил. Тия чудеса не упомнили царя. Той заповядал на войниците да изведат апостола вън от града и там да го предадат на смъртта. Когато дошли на мястото на наказанието, свети апостол Тома помолил войниците да му дадат време да се помоли. Завършвайки по този начин апостолската си мисия, свети Тома приел мъченическа смърт. Войниците го убили пред погледа на множество разплакани негови ученици. Жестокият цар, който поискал смъртта на апостола, скоро се обърнал към Христа. Тъй в Партия и Мидия, както и в Индия, църквата още в апостолско време тържествувала над езичеството. Мощите на свети Тома били пренесени в Месопотамия, а на гроба му ставали множество чудеса.
Уважаеми зрители, Русия ще предприеме ответни мерки на усилването на НАТО в северната част на Норвегия. Това също е официалният представител на Руското външно министерство на Русия, Мария Захарова. Тя припомни, че Норвегия предприела редица неприятелски стъпки спрямо Русия. Включително е дала съгласието си за удвояване на вече разположения в страната контингент на американската морска пехота до 700 души. Също така Мария Захарова посочи, че става дума за географско разширяване на север и провеждане в края на октомври на най-мащабните за цялата норвежка история военни учения на НАТО в близост до границите на Руската федерация. С участието на над 40 000 души от над 30 страни. Негативни са и плановете за дисоцииране на 800 британски войници в северна Норвегия. Независимо от това с какъв словесен камуфлаж да бъдат прикрити такива решения, фактът си е факт. Водещи страни на НАТО увеличават военното присъствие в региона, граничещ с Русия, допълни тя. Мария Захарова подчерта, че подобни действия неизбежно водят до дестабилизиране на военно-политическата ситуация на север и към ръста на напрежение, като подкопават основите на руско-норвежките отношения. Всички тези натовски подготовки не могат да останат игнорирани. Затова Руската федерация ще предприеме необходимите ответни мерки, за да обезпечи своята безопасност, отбеляза тя. Припомняме, че през месец октомври и ноември в Норвегия, Балтийско море и Северния Атлантик са планирани най-мащабните за последните 16 години бойни учения на Обединените сили на НАТО. Министерството на отбраната на Съединените... Прощайте, уважаеми зрители. Министерството на отбраната на Съединените американски щати заяви, че предаването на ракетни установки С-300 на Сирия е безотговорна стъпка от страна на Русия. По-рано държавният секретар на Съединените американски щати Майк Помпео заяви, че доставките на руските С-300 в Сирия ще доведат до увеличаване на заплахите за стабилността в Близкия изток. Припомняме, че във вторник министърът на отбраната на Руската федерация Сергей Шойгу съобщи на срещата с руския президент Владимир Путин и членовете на Съвета за сигурност, че Русия е прехвърлила в Сирия 49 единици оборудване като част от доставката на С-300 с цел подобряване на сигурността на руската армия в Сирийската арабска република. Сергей Шойко подчерта, че доставката е извършена в понеделник и в Сирия вече е доставен целият комплекс, предаде РТ. Заявлението на генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг, който обеща на Македония да бъде приета в НАТО в началото на 2019 година, са недопустими поради факта, че решението първо трябва да бъде взето от парламентите на Македония и Гърция. Това заяви официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова по време на седмичния брифинг, цитирана от РТ. Захарова заяви, че генералният секретар на НАТО Столтенберг е обещал да приеме Скопие в блока в началото на 2019 година, без да се съмнява, че парламентите на Македония и Гърция ще вземат решение. Ако говорим за ненамеса във вътрешните дела, не бива да се агитира за или против, щом става дума за референдуми. Ако говорим за ненамеса във вътрешните дела и уважение на правата, включително на международното право, тогава не бива да се говори от името на парламентите на държави за бъдещи решения. Още повече от страна на ръководител на военен блок категорично не бива, подчерта Захарова. И ако се признае веднъж, че може така да се прави, тогава ще има някакъв друг световен ред, добави тя. Ще напомним, че независимо от провала на референдума в Македония, Съединените американски щати, НАТО и Европейския съюз го смятат за успешен. И към едно много интересно проучване, по данни на изследване на Pew Research Center, президентът на Руската федерация Владимир Путин изпреварва президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп в рейтинга по доверие в света. 30% от запитаните са на мнение, че Путин правилно изгражда външната политика на Русия. Този показател за Тръмп е 27%. На първо място е канцлерът на Германия Ангела Меркел. Данни от проучването сочат, че сферата на международните дела и се доверяват 52%. На второ място в класацията е президентът на Франция Емануел Макрон с 46% доверие, а на трето място е председателят на Китайската народна република Си Цзинпин с 34%. Уважаеми зрители, министър Ананиев се опитва да направи подобрение, но в грешно построена система. Защо да не помислим за радикална промяна на тази система? Това заяви сутрешния блок на Българската национална телевизия лидерът на политическа партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров.
Защо да не помислим за радикална промяна на тая система? Защо да не помислим за това държавата да поема, разбира се, това не говоря за безплатно, защото няма нищо безплатно, но да се включва така здравната услуга, че да бъде наистина услуга. Частна фирма ще доставя лекарства за хронично болни. Защо? Нема не може това да го прави отдел или дирекция в здравеопазването, да има много ясен контрол, а не да излиза шефа на болницата, така аз не знам какво се случи, трябва да дойде фирмата да поправи системата. Ами, това е абсурдно. Ето аз казвам идеи, които може да се струват радикални, но нека да мислим върху тях. Защо не? Като сме видели, че една нещо е сбъркано, защо не го поправим? Понеже така е било сложено през 90-те години, давам тогава властваше глобализма, либералния вариант, неолиберал. Сега излиза президента Тръмп и казва край на глобализма. Връщаме се към патриотичните идеи. Това казва Тръмп. Да. Еми, значи света се променя. Значи можем да помислим и за радикални промени. Именно тая система, от която всички се оплакват. Сидоров заяви, че позицията на България за Македония е добра, но могат да се подобрят някои неща. Например, към нашия договор да се добави анекс и да не се спекулира с историята, защото това дразни обществото. Уважаеми зрители, бизнесът в България започва да отказва поръчки, защото няма кой да работим. Това каза по BTV министърът на икономиката Емил Караниколов. Големият проблем вече не е корупцията, а работната сила, подчерта министърът. Трябва да обърнем внимание, че тази година пенсиите са увеличени с 3,8% за 2 милиона пенсионери. Предвижда се в бюджета за следващата година увеличение на пенсиите с 5,7%. Добре, и въпреки това обаче, нека да сме честни, хората казват, парите не ни стигат. Разбира се, ние тръгнахме от много ниско начало. В момента се опитваме да наваксаме около 30 години проблеми. Сега обаче тук идва големия проблем. И той вече не е корупция. Това го разберете. Който и да идва тук инвеститорите, не говорим за корупция. Чисто на политическо ниво продължаваме да си хвърляме този буменак, не казвам, че няма корупция. Но основният проблем е работната сила. В момента компаниите, които работят в България, не ги деля на български или чужди, отдавна законодателството не ги дели на такова. Преди имаше закон за насърчаване на чуждестранните инвестиции, сега е закон за насърчаване на инвестициите. Бизнесът в България започва да отказва поръчки. Няма кой да работи. Ами как да работят тук, когато за същата работа в чужбина ще продължава да получават по-високо заплащане и трудът им ще бъде по-добре оценен? Безработицата в България е около 5,5%. Защо? Защото една голяма част от хората, които работят и могат да работят, са отишли в чужбина? Не, защото има голяма заетост. В момента наистина в България има голяма заетост и се плаща. Бизнесът плаща заплати. Въпросът е, че почва да отказва договори и нови поръчки, защото няма кой да работи. И затова ние тук още в програмата на правителството беше одобрено краткосрочни и дългосрочни мерки. Краткосрочните мерки беше така: да се обърнем към българските малцинства в съседните страни, да се направим всичко възможно да ги върнем тук. Уважаеми зрители, Народното събрание въведе електронна платформа за възлагане на обществени поръчки. Това се случи след като депутатите приеха на второ четене промени в закона. Народните представители от управляващото мнозинство целят с тези промени в закона за обществените поръчки и въвеждането на електронната платформа да гарантират прозрачност с цел осветляване и намаляване на корупцията. Този закон синхронизира еврозаконодателството в сферата на обществените поръчки. Винаги когато се създават електронни платформи, особено с цел изсветляване на каквато и да е род обществена дейност, ние го възприемаме като едно добро, тъй като това за нас значително намалява корупционната тежест. Това естествено, това по свой начин води до това да не се ощетява българското население, българския граждани, и за ние го възприемаме като нещо добро. В закона ясно е разписано, че платформата осигурява най-малко възможност за подготовка и публикуване на решенията, обявленията и документациите за обществените поръчки, подготовка и получаване на запитвания и предоставяне на разяснения. Областният управител на Софийска област Илиан Тодоров получи благодарствено писмо от ръководството и педагогическия колектив на гимназията Свети Свети Кирил и Методий в Цариброд за предоставената възможност изявени ученици да почиват на вилата на администрацията в курорт Боровец. В годината, когато отбелязваме 127 години от създаването на Царибродската гимназия, ковачница на професионалисти във всички научни области, на достойни потомци на своя български род,
Пътуването до България потвърждение за нашето неразрушимо единство укрепва надеждата ни за историческо помирение и културна общност, пишат в писмото от гимназията. Заплатите на духовниците от всички религии ще бъдат изравнени с тези на учителите и ще бъдат поети от бюджета. Това стана ясно от думите на премиера Бойко Борисов след среща в Светия Синод във връзка с промени в закона за вероисповеданията. На срещата присъстваха Негово Светейшество, българският патриарх Неофит и синодалните митрополити, които споделиха своите съображения и опасения относно двата законопроекта за вероисповеданията, внесени в Народното събрание. От страна на политическите партии там бяха Цветан Цветанов от ГЕРБ, Искрен Веселинов от Обединени патриоти, Йордан Цонев от ДПС, както и директорът на дирекция вероисповедания Емил Велинов. Премиерът Борисов изрази желанието си законопроектът да бъде изработен и изготвен максимално добре и да не създава конфликт между църквата и държавата. По думите му, всички разисквания по двата законопроекта трябва да минат в диалог със Светия Синод и правните експерти на Българската православна църква. Първо, аз благодаря на патриарха, на светите отци. Не случайно следобед в парламента ще бъдат 5 митрополита, които ще участват в разглеждането на закона. Благодаря на колегите от Патриотичния фронт, ДПС и ГЕРБ, за това, че дойдоха като не само вносители, но и хора, които ще го гласуват. Аз мисля, че водите ще потвърдим. И до един владиките, владиците, патриарха, това, което правителството не само до сега сме правили, то е оценявано и освен благодарност и друго не получаваме, защото действително много е направено. Даже и още 2 покани имаме за 15-19, семинарията е готова, последното крило на Троянския манастир е готов и така да. По закона, никога не е мислил и не мисли техните доходи, които си получават от дарения, от продажба на свещи и така нататък, някой да им ги взима, събира, проверява и така нататък. Това, което държавата дава, целево по еврофондове или директно от бюджета, разбира се, че ние ще му държим контрол и те нямат по никакъв начин против това. Срещата премина в много добър тон между Българската православна църква, премиера и депутатите от парламентарните групи, които са вносители на закона. Законът е човешко творение и винаги може да има някои пропуски. Така че намерихме консенсусно решение. Надяваме се нашите бележки да бъдат взети предвид. Заяви след срещата западно- и средноевропейският митрополит Антоний. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в следващите минути ще си припомним едно интервю от 2014 година. Интервю, което взехме от генерал Леонид Решетников. Тема на разговор, разбира се, е България и историческите препратки между България и Русия. Нека да кажем няколко думи за Киприан. Да, това е един от примерите на нашата обща история. Светител Киприан, който оглавява Руска православна църква в най-отговорния период на руската история, по време на Дмитрий Донской, когато се решаваше съдбата на Русия, да тя ще стане ли независима от монголите или не. По това време светител Киприан оглавяше руската църква и църквата изигра много голяма роля в този процес. Много голяма роля. Той беше много талантлив човек. Той беше композитор и поет. Църковният поет, религиозен. И той допринесе в нашата църква, нашите вярващи хора и образование. Той много се грижеше за образованието. И искам да кажа, това е много хубав въпрос, много добър въпрос. Преди 2 дни гледах по българска телевизия, забравях кой канал, интервюто на Петър Стоянов, бившия президент. И той казва, ние сме против русофобия, но има някои неща, които са учудващи за българи. Например, като някакъв чужденец влиза в София и на площада види този голям събор, да? Храм, църква. И пита на кого? На Александър Невски. Защо? Той е руски светец. Този човек, бившият президент, той не е православен. Той не разбира, че няма руски светци, български, гръцки. Те всички са наши православни светци. Както Киприан е наш светец, макар че е българин. Такто Александър Невски, макар че е от руски происход, но е наш общ светец. Той не може, в православие не могат да бъдат светци
по националност. Връзките между руснаците и между българите се градят както на православието, така и на писмеността, нали, историческите връзки. Помнят ли ги тези неща, двата народа, или просто някак си интуитивно усещат много правилно, връзката? Знаете, отношение между България и Русия като два съда, такива, които се съединяват. От този съд се приливат в този. И обратно. Преди 10-11 век България изигра решаваща роля в покръстване на Русия. Не само за това, че нашата велика княгиня Ольга беше от Плиска. Не от Псков, както казваха комунистически автори при нас, а от Плиска. Тя беше за това Светослав, който идваше тук да воюва на Дунав, той казваше на майка си: майка, това е наша родина. Той се усещал като българин, разбирате. България допринесе, изигра решаваща роля. От тук тръгна цялата литература на религиозното съдържание. И преводи на Библия, и преводи на Евангелие, и писание на всички светци от първите векове на християнство. От тук тръгна. Първият митрополит Киевски, Михаил, беше българин. Беше българин. И много първи свещеници, които дойдоха в нашата Киевска Рус, бяха българи. Това не трябва да забравим. Но справедливо питате, дали се спомнят нашите хора? Никой не знае нищо. Защо? Защото имахме 73 години комунистически режим, който не позволяваше да пишем за това, да говорим за това. За Кирил и Методия не можахме. Аз от средата на 80-те години участвах една борба за да разрешат да празнуваме Кирил и Методия. Участвах като гражданин. Макар че бях вече полковник. Участвах в това. Забранено беше. И тази връзка изчезна в паметта на нашия народ. Сега трябва да я възстановим. Тази връзка. Тази роля на България в развитието на ранно-средневековна Русия. Разбирате? И за това трябва много да говорим, много да пишем. И това правим. Това правим сега. Руски патриоти много говорят за това. Тази пропаганда антируска много смешна. Викат, ние бяхме зависими от Русия, а сега сте от кого сте зависни? Вие не сте независна държава, аз се извинявам. Да. Но вие сте зависни от САЩ. И по-точно дори не от Вашингтон, а по-точно от посолството на САЩ в София. Не се обиждайте. А може ли да сравним двете зависимости? Да, можем да сравним. Например, Афганистан. Ние воювахме 15 години. Нито един българин не помолихме да отиде там да ни помага. Да, наша работа беше. Наша грешка и наша работа. Никъде никакви българи. Нито веднъж, нито един посланник не можа да извика премьер-министър и да му кажа нещо на България или на Тодор Живков. С голямо уважение, само в Кремъл, с приемане като на държавния глава, беше зависимост. С уважение. Във вътрешни работи на България Съветския съюз не се намесваше въобще. Аз с отговорност това казвам. Това не е измислица. Въобще не се намисляше във вътрешни работи на България. Само искаше поддръжка на външната арена. Външната политика. България да бъде винаги да гласува заедно с нас. А вътре господин товарищ Тодор Живков правеше каквото искаше всъщност. Българин трябва да бъде българин. А истински българин, той не може да не бъде русофил. Защото той разбира, че ние имаме обща цел, обща борба, и само в тази обща борба за обща цел можем да оцелеем и да изпълняваме своята божествена мисия. Истински българин не може да бъде русофоб.
това е или луд, или платен човек от някаква друга страна. Истински български патриот, български националист, той ще бъде в същото време и човек, който иска сътрудничество с Русия. Защото той трябва, той разбира, че ние имаме обща мисия. На някои места вас ви обвиняват, че сте българофил. Така е, аз съм българофил. Какво отговаряте на тези, които ви обвиняват? Аз отговарям, ако обичаш Русия и руския народ, трябва да обичаш българи. Ние сме от един корен. Съединените щати много правят да разбият нашите отношения. Много. Страшно повече, отколкото, например, с Сърби и с гърци. Защото разбират, че България, първо, по-близка, не е териториална, а по дух. Нали? По дух. Дух, правилно го. И второ, че положението на България е много, стратегически много важно. И затова тук повече работят антируски, отколкото дали в Сърбия, където има много приятели. И сърбски народ много уважава. Но там по-малко работят, но по-малко. Тук са страшна сила работа. Как да се възстановят връзките с Русия? Как? Българин трябва да стане българин. Да престане да мисли, че той някакъв български американец. Да мисли, че той е българин. Да пази всичко българско. Ние кога пристигаме тук, като видим истинско българско, за нас е много приятно, за руснаци. Не за това и музика, и отношения между хората, и всичко българско ни е просто приятно. Удоволствие получаваме. И много смешно, когато влизаш в някакъв там затурал, в някакво градче и там пише ресторан Париж, а има само една асфалтова, да, един асфалтов път, а вече е Париж там, някого, не. То е много смешно. Но така, мисля, че е вътрешна работа на българския народ, но българин трябва да избере правилен път. И трябва да мисли като българин, а не като този човек, който каже, защо Александър Невски. Той е руски светец. Това е общ наш светец, православен. Атака иска всъщност преориентиране към Русия и към евразийското пространство. Може ли да се случи това наистина? Може. Може. Атака издига много правилни лозунги и програми. Много правилно. И мисля, че това сега единствена партия, която издига тези лозунги, тези цели, поставя тези цели. Мисля, че ще дойде време и скоро време. Не близко време, няколко години и всичко ще се обърне. Тази империя американската, тя не издържа. Тя вече мисли само как с някакъв груб удар да реши проблема. Тя не издържа. И в Европа виждате морално-нравствена криза. И ще се обърне ситуацията. Ще се обърне. Южен поток, то е много смешна работа. Нали? Има Северен поток. Преди 3 години същите стати, разговори, Северен поток, алабала, Португалия, то работи. Всички са доволни. И Германия е доволна, и цялата Западна Европа е доволна. Сега Южният поток същото. Той е всъщност като Северен поток. И започват с американските пари да пишат статии, глупости, да говорят, да това не е полезно, да това не е изгодно. Как не е изгодно? За България 4-5 такива проекти, като Южен поток, и България икономически ще живее нормално, самостоятелно. Това е много хубав проект за България. Просто трябва да благодарим Бога, че България в такова важно место заема на Балканския полуостров. Няма нищо не е изгодно за България. Няма. Въобще. Само плюс. Пари, работни места, зависимост Русия от България. Разбирате? Зависимост. Както от Украина. Украина нас не шантажира непрекъснато с това. Аз не предлагам ви да шантажирате Русия. Това трябва да имаме предвид. А спират само американците.
И затова искат с всички сили да спрат тази възможност Русия да експортира газ в Южната Европа. И това е много просто всичко. Хич не им пука, ще има ли България газ или няма България газ, как ще живее, въобще не интересува. В Турция има желание за възстановяване в някаква форма на Османската империя. Да. Повечето българи не си правят никаква илюзия, че НАТО може да ни помогне. Българската армия е тотално унищожена. Каква би била позицията на Русия? Тя и сега... При анексиране на територия. Не е възможно анексиране на територия. Ние няма да позволим. Ние водихме 44 войни с Османската империя в нашата история. 44! И те знаят това. И те не искат да воюват с нас. Не с вас. С нас. А ние няма да позволим това нещо. Какво? 400 паметника. 160 хиляди руски люди тук лежат в могилите. Аз се обикалих Плевенско. Всички паметници в Плевен. И как? И какво мислите? Русия няма да позволи това нещо. Русия, само Русия е гаранция за независимостта на България. Трябва да знаете. Независимо от това, че сте в НАТО или в Европейския съюз, други никой няма да помогне. Добре, само Русия. Русия на Ельцин, да. Тя издаде и Сърбия. Макар, че наши доброволци се биха там. И Игор Стрелков, който сега командовал полченца в Източна Украина, той беше там, помагаше на сърбите и воюваше. Но Русия на Путин, Русия на Николай II няма да издаде никога България. Добре, Русия не е ли до някаква степен не сърдита, но така е разочарована. Все пак сме в НАТО. Какво? НАТО? Това е всичко е временно. Какво значи НАТО? Европейския съюз. Може би след 2 години няма да има Европейския съюз. Или ще има друг Европейския съюз. От 5-6 държави. Може и такова нещо да бъде. Вие сте в Европейския съюз и още нямате Шенген. Да? Не доверяват, не искат, не знам какво. НАТО. Какво значи НАТО? Каква армия в НАТО има силната? Американска. НАТО. Затова това е временно, а България това е безвременно. Тя ще съществува. Въпреки настоящата политическа обстановка, ако има такава заплаха за България, Русия би се застъпила за България? Няма никакво съмнение. Няма да позволим. Как така? Няма да позволим. Да, ако американците седнат в Кремъл отново, както 90-те години, много сложно ще бъде. Но доброволци ще дойдат. Но ако не... А те няма да седнат вече. Стигна ни толкова. 7-8 години бяха в Кремъл. Никога няма да позволим това нещо. Младият художник Костадин Жиков представи своята изложба «Фолклорни композиции, традиция и митичност». Тя може да бъде посетена до 12 декември в Галерия Европа в град София. Пред камерата ни Жиков разказа за това, което го вдъхновява и още. Нека започнем с това. Какво ви вдъхновява за портретите и въобще за тази изложба, която представихте днес? Ами, искам да кажа, че така от... Аз от много малък имам така афинитет към нашето фолклорно и традиционно изкуство. Ученик съм влюбен в творчеството на Владимир Димитров Майстор и всъщност най-вече воден от тази енергия, която се съдържа в неговите картини. Тя така ме вдъхновява и цветовете, които той използва. Но в този цикъл от неща, които показвам, се старая все пак да съм себе си и да бъда просто, нали, да се вдъхнува от майстора, не да го следвам сляпо. Другото нещо, така, което съм запазил като нещо много скъпо в себе си, са ми детските спомени от родното село на моя дядо, което се намира в Западните Родопи. Едно много прекрасно място, изпълнено с много хармония, мир и топли човешки взаимоотношения.
Именно тази моя любов към родното ме подтикна така през годините да вървя в тази посока и да търся това, което в началото усещах смътно, нали, тази магичност, която се съдържа в нашите, в цялото ни фолклорно наследство и изкуство. И като тръгнем от тая гледна точка, в процеса на работа, нали, експериментирайки, търсейки различни варианти на композиции с различни орнаменти от шевици, от черги, аз умишлено не исках да чета, нали, книги, които обясняват даден символ какво означава, защото все пак той е натоварен с някакъв вид информация, който е даден от хората, които са чисто, как да го кажа, като чисто битови неща са заложени в доста от символите. Аз се опитвам да освободя, да ги изкарам извън контекста на тяхното използване, точно защото се водя от своето вътрешно усещане, което в процеса на работа ми подсказа, че това е един закодиран символен език, в който се съдържа космическо знание и енергия. И не случайно, нали, много неща се припокриват. Тези, примерно канатицата се появява, нали, при индианските племена, някои от африканските племена. Много от нещата като символи ги има и на изток, при индийците, при тибетците. Примерно наскоро така ми попадна една информация, че, нали, това характерно боядисване на момичетата, нали, с точка тук в между веждите, което, нали, символизира при тях третото око. Този ритуал го има и в нашите български, така, и то особено при нашия етнос, българските помаци, и в село Рибново. Там, когато са правили, нали, сватби, такива точки са си слагали. Аз не случайно, нали, тук и на едната от картините го използвам и този момент. Точно това, нали, за да загадна, че нещата не са толкова локални и трябва не човек да гледа, нали, да се фокусира върху някакъв регион, а да, нали, опитал съм се по-глобално да гледам на тази тема. Така като... А как откривате своите модели? Някои от тях бяха тук на откриването на изложбата. Да, така беше. Аз много се радвам, че се получиха нещата и някои от тях успяха да пътуват от... Всъщност те са повечето от Казанлък. Даже са ми колежки, нали, те също са художници в различни специалности и учат в Казанлъшката гимназия Дечко Узунов, там в Казанлъка. Спомнахте, че откривате прилики в фолклорните елементи тук и на други места, но специално в българските, това, което сте вградили конкретно в тази изложба, кое е най-близко до сърцето ви, така да се каже? Най-близко до сърцето ми е точно това славянското, което го имаме и на което страшно много държа. И самият ни начин на мислене тук на Балканите и конкретно, нали, на славянските народи, ние сме си близки като начин на мислене. И аз съм човек, който мога да кажа, че не ми харесва западния начин на мислене и като житейска философия. И мисля, че конкретно нас, българите, тук като географско разположение е наша, така като може да изиграем важна роля в това съхраняване на източната мисъл, нали, предаването и, нали, от изток на запад, на народите. Не е вместо запада да глобализира изтока, точно обратното да стане. Нали. За първи път ли сте в тази галерия? Всъщност, коя подред ви е тази изложба? Малко за вас. Значи специално с галерия Европа, да, за първи път, нали, правя самостоятелна изложба тук. Иначе до момента това ми се пада трета самостоятелна, като, нали, първата е през 2015 година в галерия Класика тук в София. Там, нали, развивам идеята за пейзажа, чисто като тръгнем, нали, от реалистичната стилистика до по-абстрактна и условна интерпретация. След това през 2017 правя
направих една изложба в, пак в София, в салона на банка. Тя беше посветена на пътуването ми до Непал. През 2016-та пътувах там, успях, нали, да отида и до, да се докосна до величествените Хималаи и така. Иначе общи изложби съм имал така доста през годините. Драги зрители, сутрешния блок продължава с кратко интервю с Руслана Сташко, главен редактор на Политраша.com, обществен активист и политолог. Как смятате, че трябва да се поддържа и развива патриотизма в младите хора и как се прави това в Русия сега? Патриотизм – это такое понятие, знаете, разное. И тот патриотизм, который мы у себя на канале пытаемся продвигать в массы, о котором рассказывать, ведь далеко не все в России считают это патриотизмом. Некоторые считают, что мы там лижем одно место Путину, да, как бы в России так это принято называть, что мы работаем на гранты Кремля, и поэтому мы любим родину за деньги. Есть люди, которые так делают. К счастью, их становится все меньше и меньше, потому что мы работаем системно, регулярно, и вообще мы начали продвигать наше видение патриотизма еще до того, как это стало модным в российском сегменте интернета. Потому что был 2011 год, был 2012 год в России, когда в интернете все огульно ругали власть и говорили, что вот интернет – это единственная свободная среда, а все остальное – это кремлевская пропаганда. И вот в то время я впервые начал говорить о том, что говорю в интернете. Поэтому каждый продвигает по-своему то, как он видит. И очень многие наши либералы, те люди, которые имеют другие взгляды, которые считают, что Россия воюет на Украине, которые считают, что у нас тиран находится у власти, они же тоже искренне себя считают патриотами. Но на мой взгляд, нельзя быть патриотом какой-то другой России. То есть я патриот России, но без Путина. Я патриот России, но без русского народа. Я патриот России, но при дружбе США. Я патриот России, но хочу, чтобы здесь работали, но хочу жить во Франции. А я патриот России, той, которую вижу за окном. Вот она разная. Она и с этими либералами. Она и с ура-патриотами, которые считают, что нужно везде вводить войска, и всех нужно победить, и чтобы коммунизм, там, ну, условный коммунизм. И есть патриоты, которые мы империя, мы должны захватить всю Болгарию в том числе, кстати, да, что тоже должна быть русская территория, и вообще наши танки в Берлине должны стоять. А есть нормальные, здравые патриоты, которые говорят, что вот у нас есть наша страна, и мы должны прагматично отстаивать наши интересы. Да, на Украине находится наш народ. Да, мы его поддерживаем. Но это не значит, что мы должны вводить танки, это не значит, что мы должны сами восстанавливать эти территории, это не значит, что мы должны за людей решать то, как им жить дальше. Вот я сторонник такого прагматичного патриотизма. Не всем это нравится, но я не могу себе изменить. У нас есть авторы на канале, которые выступают с других точек зрения. Есть более либеральные авторы, есть вот те, которые за то, чтобы вводить войска. Мы даем слово максимально большому количеству людей. Наша цель изначально, нашей площадки, была дать возможность людям с самыми разными точками зрения высказывать свою позицию и пытаться как-то договориться. Это бывает очень сложно порой сделать. Меня часто критикуют, что я беру интервью там у Вячеслава Кофтуна, украинского эксперта, который крайне не любит Россию. Меня часто критикуют, что я беру интервью у Якуба Корейбы, который из Польши, и который тоже там мало лицеприятного о России говорит. Меня очень сильно критикуют за то, что я общаюсь с Томашем Мацейчуком, который является польским националистом, который воевал на Донбассе на стороне украинских добровольцев, украинских националистов. Меня за это очень критикуют, но я говорю, что нам нужно с ними научиться договариваться. Если вдруг судьба сведет нас по разные стороны баррикад, и мы окажемся в окопах с ним, я выполню свой гражданский воинский долг, но я буду уважать его и пытаться понять его, и надеюсь, он то же самое сделает для меня. Вот я за такой патриотизм. Има ли опити да се принизят делата на героите на Русия? Ако да, как реагират руснаците на това? Вообще вопрос о наших героях, и прежде всего о героях Великой Отечественной войны, сейчас, конечно, пытаются пересмотреть некоторые товарищи. Лишить нас исторической памяти, исторической гордости за подвиги наших предков – это попытка принизить нас, поставить нас на колени, заставить платить и каяться. Вот мы, русские, должны
каяться за то, что мы в свое время победили фашизм. Потому что у нас, нам говорят, у вас был Сталин, он был ничем не хуже Гитлера. Поэтому вы каетесь. А нас, русских, хотят заставить платить и каяться за то, что в 90-е годы после развала Советского Союза мы сохранили свою страну, а не развалили ее так, как хотелось бы некоторым западным странам, не стали более слабыми. Нас хотят заставить каяться. Почему мы этого не делаем? Да потому что у нас есть историческая память. Мы помним наших героев и Великой Отечественной войны, и войны 1812 года. Мы это очень хорошо помним, мы это ценим, мы знаем их подвиги, мы этим гордимся. И лишив нас этого, они лишат нас самоидентичности. Мы не будем себя ощущать великой исторической нацией, которая имеет историю очень длинную. Мы древняя цивилизация, такая же, как европейская цивилизация, такая же, как китайская цивилизация. Нас этого хотят лишить. И лишив нас этого, нам скажут, заставят, говорят, вот вы совершали ошибки, а все нации совершают ошибки, и у нас было ошибок много. Вот хотят сказать, что вы ничего не делали, кроме как совершали ошибки. Вы злобная рашка, у вас есть только водка, балалайка и медведи, и больше вы ничего производить не умеете. Потому что что нам говорят, у вас же нет айфонов своих? Ну правда, у нас их нет. Поэтому у вас автомобили плохие, плохие, значит все, вы недостойны жить на этом свете. Но все же забывают, что атомные электростанции лучшие в России. А американских астронавтов в космос мы доставляем на наших ракетах. Но и много-много на самом деле можно перечислять. Они считают, что вот мы недостойны жизни. Поэтому нас пытаются лишить тех героев, которые нас сплочают, объединяют и помогают нам быть теми, кем мы есть. Со всеми нашими плюсами и минусами, имею в виду президента, говорить в лицо правду. Не так давно исполнилось 10 лет знаменитой мюнхенской речи Путина, где он сказал, что однополярный мир он невозможен, и что неправильно, когда судьбой всего человечества заправляет одна конкретная страна со своими конкретными интересами. Ведь об этом думали все. И в Болгарии об этом думали, и в Китае об этом думали, и в Индии об этом думали. Но первым об этом открыто, публично сказал Путин. Поэтому наша сила не в борьбе даже, а наша сила в борьбе за право быть собой. Не в борьбе против кого-то, а в борьбе за право быть собой и говорить то, что мы реально думаем. И история показывает, что правда чаще всего бывает на нашей стороне. Поэтому мы живы, поэтому мы такие, какие мы есть. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, сутрешния ни блок продължава с кратък преглед на информационното пространство. Една от водещите теми в вчерашния изминал ден бе следната: държава и синдикати са специални мерки. Ще компенсират новите по-високи цени с по-високи доходи. Това са и част от основните заглавия в медиите. Срещата между премиера Бойко Борисов, финансовият министър Владислав Горанов, вице-премиерът Валери Симеонов и синдикалните лидери на КНСБ, КТ Подкрепа, съответно Пламен Димитров и Димитър Манолев, се проведе в сградата на Министерски съвет. Затова предадоха репортери на сайта Новини.бг, от който цитирам в момента. Причината за нея са поскъпването на стоки и услуги. Затова според синдикатите са нужни определени мерки, които да повлияят върху отделните категории в обществото за компенсиране и повишаване съответно на доходите на българските граждани. Затова в тази връзка е нужен пакет. Разходите на домакинствата през зимата са с 20% по-високи от тези през лятото, напомниха от синдиката. Има три одобрени предложения в тази връзка. Това съобщи лидерът на КНСБ. Едното е известно вече увеличение с 10% на заплатите на всички служители в бюджетната сфера. Което, между другото, тук искам да отворя една скоба, което няма да бъде чисто 10% увеличение на всички служители в бюджетната сфера. То ще бъде преразпределено на служителите, които работят на терен. То ще варира от 10 до 20%, а на тези, които работят на бюро, иначе казано, то ще бъде значително по-малко, ще варира в рамките от 5 до 6% увеличение. Преразпределението на тези проценти в бюджетния сектор ще се осъществи съответно от самото счетоводство на дадената фирма и заслугите на всеки един служител. Пламен Димитров обясни, че служителите в някои агенции, които работят на терен, както в приходните, ще получават по-висок процент увеличение, като той ще дойде от бюджета на съответното министерство. Второто предложение, уважаеми зрители, касае енергийните помощи. Те се вдигат с 50%.
За нуждите ще са необходими около 40 милиона лева. Начинът, по който ще се разпределят средствата, ще се извършва с помощта на различни структури. Третата мярка е вдигането на тавана на пенсиите. Той няма да отпадне, но от 910 лева ще стане 1200 лева. Това ще стане от 1 юли 2019 година и ще се извърши заедно с увеличението на всички пенсии. Министър Горанов обясни подробно защо не може таванът на пенсиите да отпадне. Той напомни несъвършенствата на пенсионната система. По думите му, увеличението на пенсията до 1200 лева ще помогне за решаване на 90% от проблемите с пенсиите. Виждате и снимка на новини БГ, публикувана в техния сайт. Финансист номер едно обяви, че ще има усъвършенстване на формулата за изчисляване на пенсия. Една формула, която, за съжаление, е доста сбъркана през последните 20 години. Но така или иначе, това е формулата, по която се работи от Министерството на финансите и Социалното министерство правят всичко по силите си, така че да няма ощетени хора. Но предвид ниските пари, които получават, би било доста трудно да говорим за неощетяване. Към една друга тема, визита от българска страна в Украина, уважаеми зрители. Премиерът на Република България Бойко Борисов пристигна на посещение в Украина. С огромна доза интерес очаквам изказванията, които ще дойдат. На снимката на заден фон, за съжаление тя е доста тъмна и не се е вижда, на снимката на заден фон виждаме вице-премиерът Валери Симеонов. Зад него е и председателят на българската, на агенцията за българите в чужбина Петър Харлампиев. Познавате го, той гостува от време на време сутрешния блок на телевизия Алфа. Добро утро, българи! Не възлагам толкова надежди на господин Симеонов да защити нашите сънародници в Украина, колкото възлагам повече на Петър Харлампиев, както, разбира се, и най-вече на министър-председателят и Бойко Борисов, в крайна сметка. Премиерът на Република България. Да видим какво ще се случи през следващите дни. Премиерът Бойко Борисов пристигна посещение в Украина, съобщи самия той в своя профил в социалната мрежа Facebook. Той е там за отбелязването на 160 годишнината от Болградската гимназия Георги Сава Раковски. В честванията в Болград ще участва и президентът на Украина Петро Порошенко. Това съобщи правителствената пресслужба в страницата на Facebook. Съответно има и публикувани снимки от кацането на Бойко Борисов на територията на Украина. Борисов ще проведе двустранна среща с президента Порошенко, на която ще бъде обсъдено сътрудничеството в областта на образованието, инфраструктурата, както и задълбочаването на контактите между двете страни. А след това двамата ще направят инспекция на ремонтиран участък на международния път Е-87, който е свързва Одеса Рени. Делегацията са заместник министър, председателят по икономическата и демографската политика Валерий Симеонов, министърът на образованието и науката Красимир Вълчев и председателят на Държавната агенция на българите чужбина Петър Харлампиев. Тъй като една от темите ще бъде образование, силно се надявам делегацията от българска страна, която е изпратена в Украина, да защити българския национален интерес, да се спрат ударите от страна на държавата Украина срещу изучаването на българския език във всички населени места, където по-настоящем живеят наши сънародници, бесарабски българи. Но, отново казвам, надеждата са едно, реалната политика е съвсем различно. Надявам се тези хора да защитят българския национален интерес и нашите сънародници в Украина. Повтарям го сигурно за четвърти път. Преминавам към още една тема. Засилени проверки наблюдаваме през последните няколко месеца от страна на ГДБОП, икономическа полиция, специализирана прокуратура и каквото се сетите още относно борбата с корупцията у нас, което е добре, което е положителна работа. Но тази работа, отново казвам, трябва в един момент да се увенчае с успех. ГДБОП и специализирана прокуратура влязоха в онкоболници, уважаеми зрители. Специализираната прокуратура и ГДБОП проверяват специализирани болници за лечение на онкоболни. Проверката е стартирала вчера, уважаеми зрители, на 4 октомври в две специализирани болници за онкологично лечение. Проверката е по данни за извършване на злоупотреба с медикаменти за лечение на раково болни. Проверява се документация, доставки, наличности и приложение на скъпоструващи лекарства за терапия и профилактика. Специализираната прокуратура ще предостави информация за резултатите от проверките, след като съответно те приключат. Припомняме, че през 2017 година беше разбита организирана престъпна група за паралелен износ на животоспасяващи лекарства. Схемата бяха тогава с участвали 7 лица, а ръководител на групата е бил сириец. Престъпната група е работила с лекари от много болници в страната, сочат данни на тогавашното разследване. Сред тях има и директор дори на лечебно заведение. Той е бил засечен при разследване да носи кашон с лекарства, изписан само
по документи на болни. Лекарства с най-високи маржове, които са изписани с инсулини, лекарства за артрит, астматични лекарства и лекарства за онкоболни. Печалбата е била различна всеки ден. От прокуратурата не очертаха конкретна схема, по които са се извършвали нарушенията, но уточниха, че са използвани всякакви начини да се осигурят тези лекарства, сред които се е правил реекспорт. Схемите са безброй, намерени са и лекарства от Турция, които са предмет на контрабанда. Тоест, тук вече има и засегнати митници. Здравният министър Кирил Ананиев тогава заяви, че по тези схеми се източва бюджета на НЗОК за стотици милиони лева. Ананиев се закани да не позволява страната ни да се експериментира със здравето на българските пациенти. Тъжно е, когато и хора от сектор здравеопазване злоупотребяват по този начин, особено с онкоболни. Трудно ми е да го коментирам това нещо, но за съжаление има и такива случаи в нашата държава. Няколко са международните заглавия, с които също искам да ви запозная. Интересен момент. В Турция Ердоган, драги зрители, пожела да се проведе референдум за членството на Турция в Европейския съюз. Една тема, която в Турция бива коментирана от години наред. Така или иначе, във външнополитически план, Турция с много държави не е в добри отношения. Много държави са против нейното членство в Европейския съюз. Сега Ердоган решава да предприеме следваща стъпка. Може би е добре Турция да организира референдум за членство в Европейския съюз. Това заяви президентът на страната Реджеп Ердоган, цитиран от Reuters. То, уважаеми зрители, добави, че ще обсъди такава стъпка със своите колеги. Турският лидер недоволство от бавното предвижване на Турция към членството в общността. Самото членство, ако трябва да разгледаме, разбира се, и клаузите, които Турция е поела, именно че не си спазва договорите. Годината е 2018 и все още ни карат да чакаме, каза той на форум в Истанбул. Остава ни да се обърнем към 81 милиона души и да видим какво решение ще вземат тези 81 милиона души, добави Ердоган. Държавният глава на Турция коментира, разбира се, въпросите свързани с Сирия. Реджеп Ердоган обяви, че Турция няма да напусне Сирия, докато сирийския народ не участва на избори. Загрижил се за демократична Сирия, Ердоган, представете си. Когато сирийският народ гласува за избори, ние ще напуснем Сирия, след като се проведат избори, разкрие Ердоган. Това е един демократичен диктатор, разбира се. В рамките на шегата го казвам това. Така, едно заглавие, което ще коментираме малко по-късно в днешното издание на Добро утро, българи. Вчера беше отразено в всички медии, разбира се, в социалните мрежи. То се тълкува по два различни начина. Родните медии, визирам официалните БНТ, БТВ и Нова телевизия, пак не го отразиха така, както е редно. Повдига се от въпроса доколко България е суверена и доколко България можеше да взема независима политика. Думите на руският президент Владимир Путин, изразени по време на среща с австрийският канцлер Себастиан Курц, във връзка с това, доколко България всъщност е самостоятелна държава и ние можем ли да взимаме самостоятелни решения в сектор енергетика, предизвикаха възмущения дори в Народното събрание, където отново се стигна до скандали между БСП и ГЕРБ. Кой е виновен, кой не е виновен за спрените руски проекти? Става въпрос за проекта Южен поток. Ако трябва да си спомним, си върнем времето назад. В това студио сме говорили сигурно десетки часове за проекта Южен поток. По телевизия Алфа излучихме може би хиляди, ако кажа няма да излъжа, и предавания, и материали за този проект, за това кой е виновен, как се спря, как се стигна до неговото спиране. Истината е проста. Американците дойдоха и казаха не, няма да го строите, и ние казахме да, добре, няма да го строим. Това е кратката версия. Но повече ще говорим по тази тема и ще потърся коментар от госпожа Магдалена Таша в минутите след 8.15, 8.20. А сега конкретно към изказването на Владимир Путин, което така разбуни духовете в нашата страна. Путин, вижте сега News.bg как пише, Путин остро нападна България. Всъщност Путин, ако трябва да сме честни и да проследим изказването на президента Путин, той не нападна остро България, всъщност въобще не я нападна, камо ли пък да е нападал остро. Човека изрази мнение на прост език. Изрази мнение, но пък медиите в България, които така изразяват по русофобска, ако кажа, позиция, според мен те трябва да изразяват балансирана и конкретна позиция, но те са по-голяма си част русофобски настроени, антируски настроени по-конкретно. Европа не трябвало да е като нас, каза Владимир Путин.
Но ето и повече по темата. След снощните разговори с канцлера на Австрия Себастиан Курц в Москва, руският президент Владимир Путин изразил надежда, че цяла Европа няма да изглежда като България при реализацията на проекта за газопровод Северен поток 2. Имайки предвид отказа на нашата страна от строителство на газопровода Южен поток, затова съобщиха и руските медии. Действително, цитирам, действително не бих искал цяла Европа да изглежда като България, която прояви слабост и неспособност да защити националните си интереси. Това е точният цитат и точните думи на руският президент Владимир Путин. Както виждате, той не напада остро България. Човек изразява мнение. Той може да си го позволи да изрази това мнение, разбира се. И в крайна сметка е прав. България прояви слабост и неспособност да защити националните си интереси. Ами така се случи. Това е самата истина. Сега харесва ли ни или не, това е положението. Ние не защитихме националния си интерес при изграждането на проекта Южен поток. Сега проектът се казва Турски поток, той минава през Турция и България ще купува пак руски газ, но този път през турска наценка. Е, здравия разум тук какво ви говори? Че сме защитили националния си интерес и сме проявили смелост ли? Ми не, точно обратното. Проявихме слабост и не защитихме националния си интерес. Една от важните теми по време на разговорите с Курц е бил газовия въпрос. Плодотворното сътрудничество между Москва и Виена в енергийния отрасъл се явява една от ключовите области, но странното сътрудничество изтъкнал руският държавен глава. Нашата страна непрекъснато съмнява Австрия с енергоносители, както и други европейски страни чрез транзита през нейна територия, допълнил Путин. Но от своя страна Курц подчерта важността да се гарантира енергийната сигурност на Европа. Австрия подкрепя в това отношение Северен поток 2, отбелязал австрийският канцлер и добавил обаче, че за Виена е важно да се зачитат интересите на Украйна като транзитна държава. Същата тази държава, между другото, която не веднъж от нейни представители са излизали изказвания, че са готови да взривят какъвто и да е тръбопровод, който идва от Русия към Европа. Да не го забравяме и този момент. Путин от своя страна отбеляза, че Москва е изхожда от обстоятелствата, че Европа заедно с Русия била заинтересована от реализацията на газопровода Северен поток 2 и той ще бъде построен. За разлика от Южен поток, който не беше построен. Темата, уважаеми зрители, ще продължим отново, казвам, в минутите след 8:20, когато за коментар ще потърсим госпожа Магдалена Ташева. Ние продължаваме след секунди. Русия ще предприеме ответни мерки на усилването на НАТО в северната част на Норвегия. Това съобщи официалният представител на Руското външно министерство на Русия Мария Захарова. Тя припомни, че Норвегия е предприела редица неприятелски стъпки спрямо Русия, включително е дала съгласието си за удвояване на вече разположения в страната контингент на американската морска пехота до 700 души. Също така Мария Захарова посочи, че става дума за географско разширяване на север и провеждане в края на октомври на най-мащабните за цялата норвежка история военни учения на НАТО в близост до границите на Руската федерация с участието на над 40 000 души от 30 страни. Негативни са и плановете за дислоциране на 800 британски войници в северна Норвегия. Независимо от това с какъв словесен камуфлаж да прикриват такива решения, фактът си е факт. Водещи страни на НАТО увеличават военното присъствие в региона, граничещ с Русия, допълни тя. Захарова подчерта още, че подобни действия неизбежно водят до дестабилизиране на военно-политическата ситуация на север и към ръста на напрежението, което подкопават основите на руско-норвежките отношения. Всички тези натовски подготовки не могат да останат игнорирани. Затова Руската федерация ще предприеме необходимите ответни мерки, за да обезпечи и осигури своята безопасност, отбелязва тя. Припомняме, че през октомври и ноември в Норвегия, Балтийско море и Северния Атлантик са планирани най-мащабните за последните 16 години бойни учения на Обединените сили на НАТО. Министерството на отбраната на Съединените американски щати заяви, че предаването на ракетни установки С-300 на Сирия е безотговорна стъпка от страна на Русия.
По-рано държавният секретар на Съединените американски щати Майк Помпео заяви, че доставките на руските С-300 в Сирия ще доведат до увеличаване на заплахите за стабилността в Близкия изток. Припомняме, че във вторник министърът на отбраната на Руската федерация Сергей Шойгу съобщи на среща с руския президент Владимир Путин и членовете на Съвета за сигурност, че Русия е прехвърлила в Сирия 49 единици оборудване като част от доставката на С-300 с цел подобряване на сигурността на руската армия в Сирийската арабска република. Сергей Шойгу подчерта, че доставката е извършена в понеделник и в Сирия вече доставен целият комплекс, предаде РТ. Заявлението на генералния секретар на НАТО Йен Столтенберг, който обеща на Македония да бъде приета в НАТО в началото на 2019 година, са недопустими поради факта, че решението първо трябва да вземе парламентите на Македония и Гърция. Това заяви официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова по време на седмичния брифинг, цитирана от РТ. Захарова заяви, че генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг е обещал да приеме Скопие в блока в началото на 2019 година, без да се съмнява, че парламентите на Македония и Гърция ще вземат решение. Ако говорим за ненамеса във вътрешните дела, не бива да се агитира за или против, щом става дума за референдум. Ако говорим за ненамеса във вътрешните дела и уважение на правата, включително на международното право, тогава не бива да се говори от името на парламентите на държави за бъдещи решения. Още повече от страна ръководител на военен блок. Категорично не бива, подчерта Захарова. Или, ако се признае веднъж, че може така да се прави, тогава ще има някакъв друг световен ред, добави тя. Ще напомним, че независимо от провала на референдума в Македония, Съединените американски щати, НАТО и Европейския съюз го смятат за успешен. По данни на изследване на Pew Research Center, президентът на Руската федерация Владимир Путин изпреварва президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп в рейтинга по доверие в света. 30% от запитаните са на мнение, че Путин правилно изгражда външната политика на Русия. Този показател за Тръмп е 27%. На първо място е канцлерът на Германия Ангела Меркел. Данните от проучването сочат, че в сферата на международните дела и се доверяват 52%. На второ място в класацията е президентът на Франция Емануел Макрон с 46% доверие, а на трето председателят на Китайската народна република Си Цзинпин с 34%. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преди дни в София се проведе семинар за журналисти на рускоязичните медии в България. Водещ лектор на семинара бе Ирина Вълколовска, известна телевизионна водеща, журналистка и преподавател по журналистика в Русия. Каква е журналистиката в съвременните условия и има ли свобода на словото в Русия? Вижте повече в интервюто на Олга Гурска с известната руска журналистка. От 1 до 3 октомври в Руския културно-информационен център в София се проведе семинар за журналисти на рускоязични медии в България. Водещ лектор на семинара бе Ирина Вакуловска и известна телевизионна водеща и журналистка в Русия. Темите, които се обсъждаха, са съвременни тенденции в развитието на журналистиката, влиянието на информационната среда върху журналистиката, взаимодействието между руските и чуждестранните средства за масова информация, методи на открито представяне на историята от журналисти и други. Ето какво разказа пред камерата на телевизия Алфа Ирина Вакуловска, която е и ръководител на дистанционната лаборатория към службата на заместник ректора на Руския университет за дружба между народите в Москва. Как възникла идея в първи раз это проходит? Ирина Николаевна, какъв е поводът да се съберем днес? Кои са организаторите на събитието и какво представлява то? Събитието, което ни събра днес, е много интересно, защото смятам, че журналистите трябва да общуват помежду си, да се чуват един друг. Една от срещите ни е посветена също така на изкривяването на руския език и нормите в него. Основател на този проект е Россътрудничество. Безусловно, това е много сериозна организация, която се намира във всички страни по света и провежда колосална работа за внедряване на руския език и корекцията на езика, както и на колегиалните професионални отношения.
Тези семинари се провеждат в много страни. Не мога да кажа точно в колко, но със сигурност знам, че от България ще заминем в Индия, след това в Германия, Италия и Чехия. Всъщност става въпрос за наистина голямо количество страни, които нашите колеги посещават, за да се запознаят с журналистите там с цел да се премахнат онези граници между журналистите, които съществуват и да продължат да съществуват в точно и ясно медийно пространство. Това е първото. Второто е да помогнат така, че да няма изкривяване на руски език в рускоязичните медии в чужбина. Защото това, което днес става в интернет, е ужасно. Там никой никога нищо не е виждал. Пушкин наричат Лермонтов. Преводите са ужасни и в резултат на всичко това ние получаваме един грозен език с променена структура. Ние сме за културата и чистотата на руски език. А изпълнителна идеята на този проект е Руския университет за дружба между народите в Москва с подкрепата на Россътрудничество. И тъй като темата днес е журналистиката, нека поговорим за медиите. В България, например, повечето медии са частни и ние виждаме как те работят. В Русия, освен държавни медии, също има много частни. Но каква е разликата в начина им на отразяване? И съществува ли свободата на словото в Русия? Знаете ли, при нас има повече държавни, печатни, телевизионни и радиомедии. Може би критерии за това какво говори човек в своя ефир или статия е честност. Честно отношение към събитието на първо място. А на второ, както винаги е било редно, да бъдат представени две гледни точки. Тоест, ако е 3 и 4, значи трябва да бъде 3 и 4. А това означава обективно отразяване на събитието. На нас не ни казват какво да говорим. Наистина, няма такова нещо. Много български журналисти ме питат, а как и при вас със свободата на словото? При нас всичко е наред със свободата на словото. Ние наистина можем да пишем за това, за което искаме и да пишем така, както ги виждаме нещата. Относно частните медии, там е малко по-различно. Да, частните радиа, телевизии и електронни медии, те, разбира се, вече имат много силно присъствие в медиа пространството на Русия. И в този смисъл, разбира се, че има голямо количество фейкови новини, върви голям поток от лъжи. Но представете си, че човек има възможност да се украси с много фалшиви красиви бижута, но има и скъпоценни камъни. В един момент обаче, тъй като частно обикновено означава пари, силата на парите, когато човек прекали с фалшивите бижута, той все пак се връща към истинското, т.е. връща се към добрата журналистика, към добрата дума, към истината. В този смисъл нашето общество започна повече да се доверява на държавните медии. Въпреки, че в интернет и в жълтите медии се тиражира, че информацията на държавните медии е под политически натиск. Не. Разбирате ли, сложно е да се въздейства на обществото. Само изглежда, че можеш да накараш човек да направи това, което искаш. Не. Той избира това, което му е интересно. Рейтингите показват, че държавната телевизия и медии са по-търсени в сравнение с частните. Въпреки, че преди време беше по друг начин. Когато тепърва се зараждаше перестройката и всички врати се отвориха, стана толкова интересно. Тръгна огромен поток от затворена информация. Не след дълго обаче, обществото започна да се задава въпроса. А дали всичко, което се предлага, е истина? И ето сега, хората вече се връщат към държавните медии, което много ме радва. И все пак информацията на кои руски медии ще посъветвате да използват вашите български колеги? Мога да кажа, че от нашите държавни медии и информационни агенции, например РИА Новости, са прекрасни. Тези информационни агенции наистина отразяват обективно. Но аз самата като журналист разбирам, че когато ми се наложи да подавам информация, първо бих се допитала до държавните медии. Но след това задължително бих потърсила и информация в интернет, за да видя какви други гледни точки съществуват. Обективността е задължителна и ми се струва, че тя може да се постигне само по този начин, когато ти прегледаш всичко, което се пише по темата, която те интересува. И когато видиш, че в повечето издания едната гледна точка надделява, тогава това може да се приеме за по-обективно.
Също така, личността и харизмата на журналиста са важни. За критерии все пак бих препоръчала да се гледат държавни медии, като телевизионните канали Русия, Първи руски канал, Радио Русия, Russia Today. Ние винаги се опитваме да кажем на всички, че сме добронамерени и открити, но понякога ни закриват, както става с Russia Today. И това е много тъжно, защото ние като журналисти смятаме, че тази граница между журналистите трябва да бъде премахната и всички да бъдем от една националност – журналист. И когато попитат някой от нас, а ти какъв си по народност, просто да отговаряме – аз съм журналист, това е. Всички медии, които изброихте, са най-обвинявани в пропаганда. Проблемът е в това, както казах и по-рано, че всички смятат държавните медии за пропагандни. Но аз смея да отричам това като човек от кухнята, човек, който работи там. При мен няма политически натиск и пропаганда. Друго нещо е как се чувства човекът. Аз, например, където и да отида, в която и да е страна, колкото и да обичам България, а аз я обожавам, винаги нося в сърцето си руския флаг – Русия, моята майка, която ми е дала руския произход. Затова смятам, че най-важното е това, което човек носи вътре в себе си. А тези лъжливи обвинения за пропаганда по наш адрес нека останат на съвестта на онези, които го правят. В последно време се забелязва промяна в подаването на информация на опозиционните медии в Русия. Например, прословутият Дожд изведнъж започна да се изказва положително за Путин. Други подобни медии започнаха да пишат положително за властта в Русия, която преди това яростно критикуваха. На какво се дължи тази промяна? Какво се случва според вас? Може би всички заобичаха Путин. Не знам, не мога да кажа със сигурност. Може би трябва да се направи отделно проучване по тази тема. Но в действителност рейтингът на Путин е много висок. Ние наистина го обичаме. Нещо повече, когато съм в България, периодично чувам от българи. Вие сте късметлии, имате Путин. Всичко това е прекрасно и аз наистина се радвам, че имаме такъв достоен президент. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, във вчерашния изминал ден се проведе разговор с канцлера на Австрия Себастиан Курц в Москва. Разговор между Владимир Путин и Себастиан Курц. Тема на разговора беше именно енергийните проекти от Русия към Европейския съюз. Голяма част от родните медии в България отразиха, както ви показах и по-рано тази сутрин, намесата на България по време на изказвания. Ето по този начин. Путин остро нападна България. Както споменах и по-рано, Путин нито е нападал България, камо ли пък да е нападал остро. Европа не трябвало да е като нас. Разбира се, че държавите от Европейския съюз трябва да водят суверенна и независима политика. Нещо, за което ние, българските националисти, говорим от години наред. Но в рамките на Европейския съюз това нещо на този момент, на мен лично, поне ми се струва невъзможно. Съответната реакция и думите на Владимир Путин, които ще цитирам дословно, за да няма объркване, ще се постарая да бъда колкото се може безпристрастен. Путин каза следното. Действително не бих искал цяла Европа да изглежда като България, която прояви слабост и неспособност да защити националните си интереси. Както споменах и по-рано, тук става въпрос за Южен поток. Южен поток, кратката версия. Американците дойдоха, казаха няма да се прави, ние казахме добре, няма да се прави. България прояви слабост, България прояви и невъзможност да защити националните си интереси. Сега ще купуваме газ не от Южен поток, а от Турски поток. Газта е същата, но цената този път ще бъде с турска наценка. Вашия отговор, драги зрители, го очаквам на сутрин долна черта Алфа и на страницата ни във Фейсбук. Добро утро, българи! Не проявихме ли тогава слабост и не защитихме ли националните си интереси? Какво мислите вие? Пишете ни на страницата във Фейсбук. Добро утро, българи! Сега се свързахме с госпожа Магдалена Ташева, народен представител в 42-то и 43-то Народно събрание от Политическа партия Атака. Добро утро, госпожо Ташева! Добро утро, Ники. Госпожо Ташева, бихте ли ни припомнили какво се случи преди няколко години и как всъщност беше прекратен проекта Южен поток? Не е ли прав Владимир Путин, когато казва, че българското правителство прояви слабост и неспособност да защити националните си интереси? Той е казал една банална истина. Аз не разбирам защо това е шамар или удар. Целият свят знае как български елит
управляващ елит, имам предвид ГЕРБ, плюс Реформаторски блок, плюс Патриотичен фронт в лицето на Валери Симеонов, зачерпнаха националните интереси на България, за да угодят на американците, а и на Меркел, а и на Турция, защото закривайки Южен поток, те създадаха Турски поток. Те го направиха. Не някой друг, и то пред очите на целия свят. Аз искам да припомня едно заседание на парламента от 3 декември 2014 година. Аз съм го показвала в окото на бурята и в събота отново ще го припомня. Когато на трибуната излезе господин Валери Симеонов и заяви, че проект Южен поток не съществува. Аз искам нашите зрители да вникнат в едно такова съждение. Ние каза, той ходихме в Анапа, това е града на Черно море, откъдето тръбата влиза в морето. И там не видяхме никакъв проект Южен поток. Има проект за разширяване на битовата газификация на Краснодарския край. Това е заявено от българската парламентарна трибуна. Валери Симеонов смяташе, че това е лъжа, измислица, която Русия тиражира, за да вкара България в многомилиардни заеми. Това беше тезата. Така че, да, дойдоха трима сенатори, притиснаха неясно с какви заплахи Орешарски и той направи една декларация на пресконференцията, че е спрял работата по Южен поток. Той не го е зачерпнал, не е закрил проекта, но за момента е спрял работата, за да даде възможност на правителството да договори с Европейската комисия как да се изгради този поток, чийто маршрут през България беше икономически най-разумен, най-рентабилен. След това служебното правителство в лицето на министър Васил Щонов закри проекта. Така че, да, имаше натиск. Тримата сенатори начало с покойния вече Джон Маккейн. Декларация имаше на Европарламента срещу Южен поток. Настояваше декларацията той да бъде закрит. И за тази декларация на Европарламента бяха гласували почти всички наши евродепутати. Да. Съжалявам. Всичките от ГЕРБ, Малинов от ДСБ и така нататък. Имаше натиски от лицето на Гюнтер Йотингер, германеца, който беше еврокомисар тогава. Така че, да, натиск имаше, но уви, този натиск намери благодатна почва в България, сред български елит. Те продадаха интересите на България и сега ще купуваме от Ердоган руска газ. Това е чудовищно национално предателство. И те са отговорни за това. Госпожо Ташева, имам още един въпрос към вас. На какво се дължеше тази война срещу Южен поток от страна на американски представители, на Европейска комисия, представителите в Европейския съюз и така нататък? Конкретно война срещу проекта Южен поток. Такива действия обаче не видяхме или не поне до такава степен срещу Северен поток, Северен поток 2, срещу Турски поток. Някакси нещата се случиха много по-лесно и безпроблемно. Можем ли да направим един паралел между тези потоци? Защото в крайна сметка България е държавата, която пострада най-много. България беше продадена и предадена от своя политически елит. От правителствата, които я управляваха в този период, 2014 година. Не забравяйте, че правителството на Орешарски беше свалено именно за да не осъществи Южен поток. Тогава американците задействаха бутона Лютви Местан. Помните ли неговата пресконференция на 5 юни 2014 година в Народното събрание, когато той каза, че отказва да подкрепя правителството на Орешарски по-нататъка?
После той се хвали, че е ликвидирал Южен поток. После Румяна Бъчварова, вице-премьер, се похвали, че Борисов е ликвидирал трите руско-европейски проекта. После самия Борисов призна пред членовете на Американската търговска камара в България, че е направил това. После той отиде тая година в Москва и там поиска прошка за това, което е направено. Тоест няма никакви съмнения, че Южен поток беше прекратен от правителството на ГЕРБ, Борисов 2. Тук, да, разбира се, преди това имаше служебно правителство, което действаше по същия начин. Да. Ето тези две правителства носят историческата вина за това, че България става турска енергийна колония. Това е факт. Вижте как действа Австрия като ротационен председател. Аз ще прочета информацията от вчера. Каква е позицията на австрийския канцлер Себастиан Курц? Той казва на Путин: искам да ви уверя, че европейските страни, участващи в този проект, го подкрепят. Те гледат на него положително и искат да го реализират съвместно. Точка. И ще го реализират. Защото там има политици с достоинство и с необходимата национална отговорност. В България имаме пионки, марионетки. На който дойде, който мине през България. Те минават за 2-3 часа, не се задържат дори един ден. Заминават и след това последиците, катастрофалните последици от тия посещения отекват години и десетилетия. За 2 часа беше в България Хилари Клинтон и закри АЕЦ Белене. За толкова беше тук и Джон Маккейн и закри Южен поток. Защото нашите политици са продажни. Какво друго да кажем? Възможно ли е друго заключение въобще? Така. Това е диагнозата на болестта. Благодаря ви, госпожо Ташева, за това включване. Предполагам, че нашите зрители ще могат да разберат и вие ще припомните по-обширно и доколкото е възможно, разбира се, във вашето авторско предаване в окото на бурята, което се провежда, което се излучва по телевизия Алфа всяка събота след обед. Предполагам, че вие ще засегнете тази тема. От години следите сектор енергетика в България. Разбира се, аз няма как да не обобща разговора до този момент с госпожа Ташева. Путин е прав. Путин е прав в своите думи. Действително не бих искал цяла Европа да изглежда като България, която прояви слабост и неспособност да защитава националните си интереси. Това е самата истина. Драги зрители, ние продължаваме с още няколко заглавия. Преди студиото да влезе Станил Станилов, общински съветник от Столичен общински съвет. С него, между другото, ще поговорим за поредните некачествени, за съжаление, ремонти, които се извършват в нашата столица, защото като теглим чертата, милиони пари отиват в некачествени настилки, некачествени ремонти и какво ли още не, но затова малко по-късно. Лимитите на обезщетенията, които се изплащат по застраховката гражданска отговорност, ще бъдат увеличени. За имуществени вреди ще бъдат изплащани до 2,1 милиона лева при 2 милиона лева в момента. А ако са пострадали хора, ще бъдат изплащани до 10,42 милиона лева при 10 милиона лева сега. Това го са приети от кабинета промени в кодекса за застраховането. Промяната не би трябвало да се отрази на цените на полиците, защото е очаквана от бранша, а гражданската отговорност наскоро вече поскъпна. С промените всеки служител на разпространител на застраховки ще трябва ежегодно да повишава квалификацията си, като премине през поне 15 часа обучение. Въвеждат се и нови категории застрахователни полици. В първата влизат сегашните брокери, които трябва да отговарят на най-високите изисквания за знания и умения. Нова категория посредници ще предлагат полици като допълнителна дейност. Те ще трябва да се регистрират в Комисията за финансов надзор и да отговарят на по-ограничени критерии за знания, познаване на условията по застраховките, на правилата за завеждане на претенции и за разглеждане на жалби. Те ще предлагат само застраховки на една компания, свързани с продукт или услуга, и няма да могат да предлагат полици живот и гражданска отговорност. Третата категория посредници ще предлагат полици като допълнителна дейност и за тях ще има по-малко изисквания.
Уважаеми зрители, ситуацията на Балканите и обстановката в Косово и Метохия станаха най-важните теми от преговорите между президентите на Русия и на Сърбия, Владимир Путин и Александър Вучич, които се проведоха в Москва. Това съобщи във вторник пред журналистите и сръбския президент Александър Вучич. Президентът на Сърбия съобщи още, че по време на срещата е обсъждана ситуацията в Босна и Херцеговина и в Македония след преминалия в неделя референдум за преименуването на страната. Няма нито една регионална тема, която да не сме засегнали. Всички теми анализирахме детайлно, каза той. Максимално подробно 45-50 минути от двучасовата среща разговаряхме за ситуацията в Косово и Метохия. Аз говорих за положението там, за опасенията, които имаме, ако провокациите продължат и се стигне до нападение срещу нашето население в Косово и Метохия, заяви сръбският лидер. Много съм доволен от срещата. Имах честта и възможността да разговарям с президента на Русия, с нашия приятел Владимир Владимирович Путин. Говорихме за всички важни неща, обсъждахме ключови за Сърбия теми. Чух много за ситуацията в света, някои прогнози на Путин, което има огромно значение за нас, за да можем да видим своето място в света в бъдеще. Аз го запознах с ситуацията в Косово и Метохия до най-малки подробности. Обсъдихме какво иска Сърбия, големите световни играчи, ролята на Русия и какъв вид подкрепа трябва да очакваме. Срещнахме разбиране, срещнахме искрено приятелско отношение от страна на президента Путин и на Руската федерация към сръбския народ и държавата Сърбия, каза Вучич. Според него по време на преговорите са доминирали политическите теми, но е обсъждана и дейността на руските железници в Сърбия, както и турски поток, тъй като на Сърбия е необходим повече газ. Отбелязано беше, че в случай на проблеми с доставките на газ през Украина, Сърбия би могла да осигури с доставки през България от турски поток. Обсъждани са и теми на развитието на руския туризъм в Сърбия и руско-сръбското военно-техническо сътрудничество. Вучич също така заяви, че уверено може да говори за посещение на Владимир Путин в Сърбия, но точната дата на визитата ще стане известна до 2-3 седмици. Той също така изрази надежда за по-нататъчната подкрепа от страна на Русия в международните организации. Изразих благодарност за огромната подкрепа от страна на Русия на всички международни форуми, за факта, че ние винаги можем да се опрем на Русия като на съюзник по важните политически въпроси. Никога няма да забравя как през 2015 година Русия спаси Сърбия от клеймото на геноцида. Британската резолюция в ООН признаваше Сърбия за народ, осъществил геноцид на територията на бивша Югославия. Това беше направено благодарение на президента Путин. Очакваме такава и още по-силна подкрепа от страна на Руската федерация на международните форуми по въпроса за териториалната цялост на страната и по въпроса за нашата независимост и свободно приемане на решения, заяви сръбският държавен глава. Александър Вучич каза, че се надява да се срещне с Путин два пъти през тази есен. Руският министър на външните работи Сергей Лавров по-рано заяви, че визитата на Путин в Сърбия се подготвя активно. Според информацията на вечерни новости, сръбската страна разчита, че руският президент ще присъства на военния парад в Белград по случай 100 годишнината от края на военните действия през Първата световна война. Точната дата на визитата все още не е обявена, но парадът ще се състои на 11 ноември, когато ще има и аналогичен парад в Париж. Президентът на Русия Владимир Путин заяви, че би посъветвал американският лидер Доналд Тръмп в търсенето на виновника за повишаването на световните цени на петрола да погледне в огледалото, предаде агенция ТАСА. Имахме много хубава среща с президента Тръмп в Хелзинки, отбеляза Путин. Но ако с него бяхме засегнали темата, която в момента обсъждаме, бих му казал, че ако иска да намери виновника за повишаването на цените, Доналд, тогава ти трябва да погледнеш в огледалото. Руският държавен глава във връзка с това припомни за влиянието на геополитическите фактори на цените на нефта. Такива има, те реално играят на пазара, констатира той. По-добре да не се бъркаш в тези пазарни процеси, да не се опитваш да получиш някакви конкурентни предимства за сметка на политически инструменти и да не се опитваш да ги регулираш, както в Съветския съюз, цените. Това не води до нищо хубаво. Путин отбеляза, че съгласуваните с ОПЕК действия фактически са пазарни инструменти. Ние просто изравняваме търсенето и предлагането на пазара. Това е всичко, констатира той. Не ме вкарвайте, моля ви, във вътрешнополитическите процеси и дрязги в САЩ. Оправяйте се сами, защото пак ще кажат, че ние се бъркаме във вътрешнополитическия живот на САЩ.
Путин смята, че текущото нарастване на цените на петрола са свързани с външни, често политически фактори. Това, че расте цената на нефта, това даже не е толкова резултат от нашата дейност, колкото резултат в значителна степен от други обстоятелства. Очакваните решения за Иран, между другото абсолютно незаконни решения и вредни за световната икономика, намаляването на добива в Северна Африка във връзка с редица политически обстоятелства, намаляването на добивите в Венецуела, също по вътрешно-политически съображения и във връзка с въведените там ограничения, заяви Путин на пленарното заседание на форума Руска енергетическа седмица. Нека да си го кажем честно, че тези цени на нефта до голяма степен са резултат от дейността на сегашната американска администрация, заяви руския лидер. Той уточни. Ето очакванията от въвеждането на санкциите срещу Иран, политическите проблеми в Венецуела. Погледнете какво се случва в Либия. Ето резултата от безотговорната политика, която директно се отразява на световната икономика, уверен е руския президент. Ето защо, според неговото мнение, различните страни трябва не само в енергетиката, но и в политиката да работят една с друга по-плътно и тясно, за да не допускат проблеми. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, вчерашния изминал ден Троян навърши 150 години. По този повод в Народното събрание бе открита изложба под надслов «Троян – нашия град». Изложбата бе организирана от депутати от региона. Експозицията съдържа близо 20 документални платна. Те представят Троянския манастир, занаятите, промишлеността, празниците и инфраструктурата на града. Специално внимание е отделено на керамичното и гранчарското изкуство. На 14 октомври Троян ще отбележи своята 150-та годишнина. Една годишнина, с която ние много се гордеем. 150 причини да бъде посетен Троян показахме ние на България. Днес показваме в Народното събрание една изложба, която считаме, че би била повод за народните представители да се замислят върху примера на Троян. Защото Троян е град, в който общността е заедно в решаването на важните проблеми. И това е илюстрирано на изложбата. Има интересни неща в изложбата, като това, че примерно в Троян е построена първата за България и за Балканите белодробна болница по времето на туберкулозата 1905 година. Тук ще видите как в Троян е проведено първото театрално домашно представление, което е влезнало в историята. Ще видите известни троянци, които са свързани с града. Част от експозицията са и изделия, изработени в стила на традиционната българска троянска керамика. Драги зрители на телевизия Алфа, до кога ще закупаваме милиони в некачествени ремонти? На този въпрос ще се опитам да намеря отговор в следващите минути от общинския съветник, от българските националисти Станил Станилов, столичния общински съвет. Добро утро, господин Станилов. Добро утро и на всички зрители. За съжаление, софианци и гости на града, за съжаление, отново казвам, с най-голяма така болка, като кореняк софианец, сме отново свидетели на поредица от некачествени ремонти. Няма какво да си прикриваме, да си казваме и ремонта на НДК за председателството също не беше качествен, след това се наложи да се ремонтира, след като е направен. Булевард Дундуков. Паветата хлътнаха при първия дъжд, се появиха неравности и дупки. Сега сме свидетели на един от огромните столични ремонти, който е по протежението на улица Граф Игнатиев. Ремонтират се няколко основни площада за столицата. Това е парка градинка пред Свети Седмочисленици. Цялото трамвайно трасе. Ремонтира се площад Славейков. Дори смяна на тръби, също с трамвайно трасе. И разбира се, площад Гарибалди. Социалните мрежи заляха от негативни коментари спрямо столична община, спрямо в частност лицето госпожа Йорданка Фандъкова като кмет на град София. И не на последно място срещу фирмата изпълнител GP Group, която между другото заедно с фирмата Trace години наред печелят обществени поръчки. И то основните ключови обществени поръчки. Социалните мрежи просто са заляти с такава доза негативни коментари. Точно така е. Даже и аз не мога да ги прочета тези коментари, защото СЕМ просто такива глоби ще ни лепнат, но това възмущение според мен е справедливо. По въпроса за обществените поръчки и фирмите, аз даже бях изключително изненадан, че друга една голяма фирма, ПСТ, спечели обществената поръчка за ремонт на улица Московска в
Направо бях тръщен. Просто не очаквах. Аз мислех, че GP Group ще прави ремонта пред на Московска. Или Трейс. Една от двете. Колкото до това, до кога ще загробваме пари? Тук ще си позволя, без да съм искал решение, да цитирам нашия лидер, който мисля, че вчера по въпроса за здравната система, каза, че здравната система е погрешно конструирана, построена и е сбъркана. Ще кажа, че не е, че искам да обиждам колегите от ГЕРБ или който и да било друг. Сбъркана е системата и идеята за управление на град София. Просто е сбъркана. Погрешно е конструирана и направена. Добре, нека да пуснем снимките все пак, за да видим за какво говорим. Колеги, пуснете, заредете покритие, сега ще ви кажа, покритие, ремонт, графа Славейков, да пуснем тези снимки. Проблема идва от там. Върху тях. Точно така, проблема идва от там, че... Вижте сега, извинявайте, господин Симов, вижте сега фирмата и работниците какво са сътворили. Гледа. Това е техническата част, това е... Фирмата е играла, обяснявам го директно, фирмата е играла за най-ниска цена. Това като е играе ново... за най-ниска цена. Да, като играе за най-ниска цена, такива работници няма, които да им се плаща по-ниско, работи с некачествени материали. Това е. Това е резултата. Колкото повече сбъркане модела с водеща позиция при обществените поръчки, най-ниска цена. Това е сбъркания модел. Сбъркане модела с ниското заплащане на работниците по принцип в България. Сбъркане модела с управлението на града. Сега ще излезе, че ние обвиняваме работниците, които те толкова си може, бе. Толкова си може. Именно, там човек, който ако е може, направим. Ако примерно даваха заплати от по 2000 лева... Бе, сега това е тотално безумие с тази така, шахта. Съгласен съм. Ако така... Толкова се плаща, такова, каквото е заплащането на работниците, такова е заплащането и на тези, които контролират. Каквото е заплащането на тези, които контролират, такова е заплащането на тези, които контролират контролиращите. Това първо. Второ, самия модел, пак го повтарям, да се играе на системата най-ниска цена е сбъркан тотално, защото това означава, че всичко ще бъде оттам нататък е сбъркано. А игрането на най-ниска цена, на основа най-ниска цена води до хиляди други последствия, включително и корупция. 22 милиона ниска цена ли са, господин Стенов? 22 милиона? Аз не съм участвал. 22 милиона, да. Тежък ремонт. За целия проект. Това се казва тежка реконструкция. Аз не съм строителен инженер, нито пък съм... нали, се занимавам с някакви. Вижте го сега това павенце малкото на кой. Не, това са шахтата, просто това е вече. Това е фрапиращо. Това е направо звучи като такъв тъжен виц. То е тъжно, трагикомично е, не мога никой. Точно така. Но, пак го казвам, ремонтите. Аз предния път, когато участвах тук за завода за Бокук, го казах, в една Виена, създаването на модерния град Виена е започнало отвън навътре. Ние забравям управлението на град София, т.е. колегите, които в момента са водещите в Общинския съвет, в администрацията, включително госпожа Фандъкова, тяхната идея е такава. Те правят нещата на парче и за момента, да, всички казват, ами да, но от 30 години насам единствено управлението на госпожа Фандъкова нещо се строи в София, защото всички други само рушаха. Да, окей, само че не се прави така. Това е хвърляне на пари в различни части и не създаване на нищо. По-добре да се започне отвън навътре, да се направи план и да се изгради да нещо нормално. Тук. Колеги, ще ви помоля да пуснете покритие Спаси София. Спаси София е една организация, базирана в социалната мрежа Facebook, така основни критици на Столична община. Няма да говорим за Спаси София конкретно. Те дават... Да се спреме на втората снимка, искам. Ако може да задържите втората снимка. Така. Спрете тази снимка да видят нашите зрители. Ето това е отвън навътре. Това е квартал Редута. Затова са алармирали от Спаси София, както разбира се и граждани. Между другото, Спаси София просто са разпространили информацията. Това е чисто нов направен ремонт. Ще цитирам и съответната улица. Улица Марагидик. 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 Добре. В квартал Редута. Ето това е чисто ново направено. Да. Само че са направени примерно, да кажем, 100 метра и аз не казвам, че... Аз не говоря тук за качество, говоря по принцип за цялостната система. Там е играно... Сигурен съм, че за ремонта на това нещо е играно на още по-ниска цена. Изпирана до дупка.
Разбирате ли, когато имате, значи казва се така, ето ви горна граница. Столична община определя някаква горна граница за от хикс количество финансови средства за ремонта на Y улица. Фирмите, които участват в конкурса, в обществената поръчка, трябва от тази цена, която Столична община е, както се казва, изпилила до дупка, нали, според разчетите на администрацията, фирмите трябва да продължат да изпилват още по-надолу. И тази, която спечели конкурса, значи тя в буквалния смисъл е казала, дайте ми го на мене, аз имам нужда от тези пари да ги превъртя, ще върша безобразие, ясно е, но просто ми го дайте. Пък аз ще ви дам и някой лев отдолу. Това е принципа на най-ниска цена. Защото ако говорим... Всички обществени поръчки така ли се пускат на принципа? Този, който да е най-ниска цена, той е печели. Да, така е. Е добре, да, Столична община, бюджета на София е доста огромен. Милиард и половина. Ето за това говоря, сбъркан е модела. Просто е сбъркан модела. Защото същите тези, които критикуват в момента Столична община, нали, и Спаси София, с които аз последно се карах за с въпросния Гергин, кой беше той, който репликираше главния архитект, докато той обясняваше проекта за пробива по НДК и там изхарчването на най-различни средства и пари и така нататък, за трамвая до басейна Спартак и прочее, и за троле. Аз го навиках лошо за това, че се обажда и не дава на архитекта да се изкаже и да представи различните. Но това, София. Като тези същите... една организация, тя има своите плюсове, да, и своите минуси, има доста екзотични идеи, но точно имат така. И добри предложения, господин. Тук са прави. Тук са изцяло прави и ги подкрепям. Те са, наистина, това е изключително полезно да се види за какво става въпрос и къде са грешките. Но исках да кажа нещо друго, че същите тези хора, които критикуват, когато се направи нещо на по-висока цена, те веднага скачат, изхарчили сте обществени средства. Да. Добре, ние по принцип, как да се направи? Нека... Добре, много добре знаете, че когато занимавате с обществена работа, не може да се угоди на всеки, в крайна сметка, не може това да бъде резултата. Е, тук вече идва мястото на органите за контрол, значи инспекторат, има технически групи, които контролират лаборатории и така нататък и така нататък. Въпросът е, че тези хора явно не са си свършили работа, или пък ако не са минали, тогава защо не са минали? Тоест пак не са си свършили работата. Искам да припомня едно заглавие от госпожа Йорданка Фандъкова, едно нейно изказване, датата, драги зрители, което тя го е казала, е 31 октомври 2017 година. 31 октомври 2017 година. Цитирам Фандъкова дословно. Фирми с некачествени ремонти аут от търговете. Сега сме 5.10.2018 година. Ами сега е хубаво да видим търговете, кой ги печели. Ама защо? Как? Не, как се да видим, кои са некачествените ремонти, които са установени, кои са фирмите, които са ги направили и дали те са отстранени от търговете. Аз ще ви го дам това, припомнете го на госпожа Фандъкова, Столични общински съвет, да си припомни думите. Разбира се. Не. Въпросът е, че аз сега ще направя проверка. Кои фирми са глобени за некачествени ремонти? За некачествен ремонт на графа казва, че фирмата може да бъде глобена до 1 милион. Повече в момента на фирмата... 1 200 000. Сега тук нещо... Гражданите трябва да знаят нещо много важно. Към момента фирмата... тук госпожа Фандъкова не е излагала изобщо и е права. Към момента на фирмата са блокирани като гаранция за качество на изпълнение и в срок 240 000. По сметка, те са по сметка на Столична община. Специална сметка, отворена, в която парите са блокирани като гаранция. Отделно за всеки ден, който се просрочи срока за изпълнение, фирмата се глобява с непомнени, че 60 хиляди. Но наистина може да бъде глобена. Фирмата може в един определен момент, фирмата, ако не си свърши работа както трябва, на фирмата може да не бъде доплатено. Т.е. освен 25% аванс, които се пускат по принцип на строителните фирми, за да започнат дейност, те могат да не получат нищо повече. Действително е така. Въпросът е, че до сега не се е случило. Тук има един друг проблем, който не се дискутира в медийното пространство. Това е в крайна сметка, връщаме се в началото на нашия разговор, за хората, които работят на терен. Голяма си част, личното мое наблюдение и разговор с експерти в сферата на строителството, има едно нещо, за което наистина не се говори. Може би, не знам какво ще трябва да направи Столична община, ако ще трябва май да внасяте хора от чужбина във връзка с това. Всички в София искаме да запазим стария исторически център, да запазим паветата като настилка на улици, на булеварди, защото
Въпреки че носят и едни особености при шофиране и проблеми, те са част от нашето културно наследство. Част от облика на Стара София и те трябва да бъдат запазени, харесва или не, така както направиха редица други държави. Вижте техните алеи и централни улици. Обаче по-настоящен в столицата се оказва информацията, с която аз разполагаме, че ние нямаме хора, които могат да редат павета. Няма хора, които са запознати с технологията. То не е просто да сложиш камък до камък. Няма хора, които да го направят. Няма експерти в тази област. Хората, сега, които редат настилката пред столична, тук на графа пред Славейков, си личи, че една част от тях, те го правят това нещо за първи път през живота си. Точно така, те в момента се учат. Те в момента се учат. Старите паветари умряха, тези, които бяха почнали да се учат, избягаха в чужбина, ние в момента нямаме такива работници. Нямаме такива работници. И по принцип, ние и по принцип нямаме. Знаете ли, тук влизаме в една много по-дълбока тема. А тя е наистина. 30 години ние ликвидирахме първо средните специални училища, тези така наречените техникуми. Техникумите се ликвидираха, тези, които останаха, се обучават във всякакви специалности, но не и в това, от което има нужда България в момента. България има нужда от строителни техници, пътни строителни техници. Няма. Над 60 години. Над 60 години са. Не, не. Средно специално образование, строителен техник, който да може да чете чертежите и да ги прилага в действителност там на терена. Инженера не е на терена, инженера е в офиса. Работниците на метрото в София не бяха ли корейци, японци съм виждал? Какви ли не? Какви ли не? Нямаме. Това само по себе си така, не отговаря ли на... Така, защо ликвидирахме образованието такова, каквото беше? Защото образованието такова, каквото беше, го ликвидираха такива от тия Демократична България. Кунева, Костов, там Христо Иванов, всякаква... Да развеселя малко ситуацията, колеги, да пуснем една римска мозайка. Това, господин Станилов, е римска мозайка в град в Ефес. Тя е от 4 век, господин Станилов. Ако може след това да пуснем новите снимки. Мисля, че подобни примери може от Спаси София. Подобни примери може да намерим в България. Конкретно, да, в България в десетки пред столична община имаше разкопки. Ето сега това. Това пак е от Спаси София, конкретно е тук да ги цитирам хората, които са постарали. Няма значение, възмущението е едно. Римската мозайка сега със ето е това безразборно нахвърляне. Едното е 4 век, другото е 21 век. Къл не ми го побира как е възможно. Но вземете само даже един път направен по римско време и пътища, които се правят. Сега ще видите за какво става въпрос, както и да е. Някой би ме опрекнал, че сравнението не е отдачно, но... Не знам. Това е, за съжаление, е така. Сега да видим дали ще отстранят повредите. Но по въпроса за паветата и за улиците в центъра на София. Пак ще се върна към моето посещение в Виена. Специално аз там си бях поставил за цел, специално наблюдах. Първо, с павета са само една част от улиците в историческия център на Виена и това са малки улички, които са изцяло с павета. Всичко останало асфалт, само отстрани, където са паркоместата, са павета. Това, което видях аз бях в самия център на Виена, исторически. Mm-hmm. С павета, запазени са паветата, които са в историческите комплекси, дворците, стари сгради, в дворовете им. Там са запазени паветата. Но иначе основните артерии, големите булеварди, такъв какъвто е булевард Дондуков, в Виена са с асфалт. Просто... Да. За съжаление е така, но това не означава само, че аз там на улиците, по които минах и които бяха с павета, аз не видях нито една вълна, нито едно пропаднало паве, нито някъде извадено, нито пък нещо друго сбъркано. Просто хората си бяха свършили работата. Факт. Тоест, след като ние нямаме работници, които да редят павета, нека да изпратиме една група да се обучи там и след това тя ще обучи другите групи тук. Аз съм го казал и преди в това студио. Това не е проблем. Ние имаме... Споделили сте това мнение в столичен общински съвет? Кой ще плати? Ние ще платим. Защо може да дадем 22 милиона лева за това нещо? Може да дадем колко? Да. 50 хиляди, 100 хиляди лева за обучение на 10 човека? В другия случай ще дадем 30 милиона, но ще внесем примерно две австрийски групи паветари, които ще наредат плочките паветата. Другото, грубата работа ще бъде извършена от нашите работи. Тук проблемът е комплексен, защото говорим за образование и така нататък. Но
Не, аз говоря по принцип. Нека тук, примерно, както беше това, GP Group можеше да се обърне към фирмите, община, фирмите, да... сега, извинявайте, фирмите, трябва да се прощат за дейността на тези фирми. Всъщност и госпожа Фандъкова хубаво го е заявила преди повече от една година, че фирми, които не са си свършвали работата, но това е фирми с некачествени ремонти, аутотърговете. Това го е казала госпожа Фандъкова 31 октомври 2017 година. Сега сме 5.10.2018 година. Да, тези едни и същи фирми печелят основните ремонти в София. Ще, не, аз ще попитам да видим кои фирми са уточнени през 2017, за, че са извършени некачествени ремонти, глобени са и дали са изхвърлени от търговете, от участие от търговете. Да. Това може да се попита. Да, разбира се. Добре, остават ни още няколко минути за разговор. Искам да подхвана с вас друга тема. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, през по-изминалата нощ, всъщност, отново станахме свидетели на вандалски актове в столицата. Нека да пуснем покрития паметник. Покрития паметник, така. Това е паметника на съветската армия в столицата, уважаеми зрители. Той отново е надраскан. Столична община, махни този национален позор. Е надписа, който е написан на паметника на съветската армия. Отгоре текста на съветската армия, освободителка от признателния български народ, той е задраскан с червен надпис. Вследствие на което, предполагам, столична община сега ще изчисти този паметник, но това е поредният вандалски акт. И той се случва в много интересен момент. Защо казвам много интересен момент? Защото тези дни всъщност се проведе посолството на Русия в България, изразява своето възмущение. Аз ще прочета техния коментар, но тези дни в нашата столица в град София имаше така много голяма делегация от руски представители, които се срещнаха дори с представители на столична община. Йорданка Фандукова се срещна с официална делегация от правителството на Москва. Проведе се така наречения форум Дните на София в Москва. Взеха се много интересни решения, но за тях ще поговорим в следващите дни най-вероятно, когато обобщиме всичко случило се до този момент. Но възможно ли е, нека пак да пуснем покритието, възможно ли е този вандалски акт да е отговор именно на мероприятието Дните на културата на Москва в България, които се проведоха в София, Плевен и Варна от 1 до 5 октомври и всъщност по този начин ли, не знам, нашата дипломация се призени. Как ще коментирате? Как да коментирам? Това е редовно. Това са едни мишки, едни плъхове, гризачи такива, съседи, вредители, които се крият и в тъмното, аз даже не мога да разбера, имаше няколко предложения да се сложат камери там около съпалата. Но той има камери. Има камери, господин. Има, явно не са качествени. Трябва да се сложат камерите така, че да заснемат хората, които рисуват и които пишат. Които драскат и така нататък, за да може... Аз направо ще им го предложа и ще го обявя и ще им го кажа на тези, които драскат, нали, рисуват като обществена личност, ще им го кажа така. Ще направим всичко възможно сега да ги установим кои са. След като ги установим, ще видим по регистрите колко данъци и такси са платили на столична община и точно с техните пари ще изчистим и ще ремонтираме паметника на Съветската армия. И ако до година те не платят обидени от това нещо, тогава ще ги глобим, ще ги дадем под съд и пак с техните пари, увеличени вече от глобата, пак ще изчистим и ще реновираме паметника на Съветската армия. Това го казвам. А иначе, чисто като човек, им го казвам така. Ако ги пипна там на паметника на Съветската армия, пък и на който и да било паметник, жална им майка. В буквалния смисъл. И няма да използвам думичката бой, жална и майка казвам. Защото да оскверняваш историческа памет, историята е създала български народ такъв какъвто е. И не можеш да драскаш и да плюеш върху историята си. Това е не само и част от историята на български народ и на България, това е част от световната история. Да се изплюваш на част от световната история е просто, меко казано, не простотия. Това си е дебилщина.
Така че... Дебилщина, но е за пореден път. На всеки 2-3 месеца. Това е една групичка от хора, която според мен, аз лично смятам, че, че органите на реда я знаят прекрасно коя е. Ма като не се работи сега. Но от за овладяването на тази група, какво е това? Не, от така наречената политическа коректност просто или само ги предупреждават, или просто им позволяват да се измъкнат. Аз искам тук да се коригирам от преди секунди и допуснах една грешка без да искам. В България от 1 до 5 октомври, драги зрители, се проведоха дните на културата на Москва в България. Предстои да се проведат дните на София в Москва. Само искам да се коригирам поради грешката, която допуснах. При това искам да ви предложа така една много интересна информация да ви дам. Ръководителят на делегацията на правителство на Москва, Сергей Черьом, ми предложи една от новите метростанции в Москва да се назове Софийска, а в София да се появи метростанция Московска. Както и до година в Москва, разбира се, ще се проведат дните на София в Москва. Добре, ето това е едно наистина реално партньорство, което трябва да се осъществи и вижте руските делегати, ние как ги изпратихме. Така е, само че... В тази връзка, разбира се, не на последно място, искам, драги зрители, да ви запозная с позицията на посолството на Руската федерация в България. Те коментираха този вандалски акт. Ще го цитирам директно от фейсбук страницата на посолството на Русия в България. Коментар на посолството във връзка с осквърняването на паметника на съветската армия. Нека да го покажем и на вашите екрани. Посолството на Русия в България изразява своето крайно възмущение от поредния акт на осквърняване на паметника на съветската армия, извършен през нощта срещу 4 октомври тази година. Печално е, че моментът, призован да свидетелства за благодарността към войниците, освободили Европа, включително и България, от фашизъм, отдали живота си за нашето мирно бъдеще, се превръща в място за демонстрация на съмнителни политически убеждения, без да имат смелост да заявяват, да заявят за позицията си открито и честно. Вандалите с завидно постоянство се опитват да изразят своето мнение с боя под закрилата на нощта, поругавайки монумента. България, чиято земя е напоена с руска кръв, винаги се отличавала с уважение и грижливо отношение към историята. Изключително тревожно е да наблюдаваме как нея искат да я въвлекат в позорна война с паметници. С паметниците такива действия няма да доведат до нищо, освен напрегнатост и неразбиране между страните ни. Сигурни сме, че нито руският, нито българският народ не е заинтересован от това. Това е позицията на руското посолство относно поредния акт на вандализъм срещу паметника на съветската армия. Ми хората са прави. Възмущават се. И аз се възмущавам. Въпросът е, че никой не ги установява, никой не ги пипа тези хора. Аз съм сигурен, че действително органите на полицията знаят много добре кои са. Много добре знаят кои са. Вие можете ли нещо като общински съветник да я знам, да убирате това нещо, да бъде прекратено? Мога да предложа да се сложи постоянен пост полицейски пред паметник. Това е да поискам общинска полиция да пази паметника постоянно. Само че веднага това пък не е решение на проблема. Всеки паметник в България трябва да се охранява. Веднага ще ме обвинят, че искам да похарча обществени средства в полза на чужда държава и така нататък, което е пълна глупост. Тези хора, те наистина най-вероятно сте говориме тук за една шепа хора, които редовно извършват това деяние. Тази шепа хора е платена от чужди организации, които искат по този начин да разединяват българското общество и те го правят много успешно. Аз съм сигурен, че на тези хора, тази група хора са абсолютни безродници. Това са в буквалния смисъл буклуци и национални предатели. Ако смеят да застанат с лицата си срещу мен, ще им го кажа в очите, че са буклуци и национални предатели. Не, сега, но... ако те гледат, Белкем нека да бъдат, се обадят, да застанат и да кажат. Аз, нали, ние сме тези, които драскахме, аз ще им кажа, вие сте буклуци. И нека да ме дадат под съд. Както и да е. Въпросът е друг. Сигурен съм, че тези отрепки, ако им дадат примерно по 50 лева до вечера, те ще надраскат и паметника на незнайния воин. С полумесеци ще напишат Аллах Акбар. Аз съм сигурен. Надявам се, че чак такива хора няма в нашата държава. Напротив, тези са същите, то няма разлика.
Дали ще надраскаш този памет? Между другото, да кажа нещо, което ще обиди друг. Финални думи само ще ви помоля, да. Паметник в Южния парк, сега по каква причина сложиха паметник на Роналд Рейган, сложиха го. Това е паметник. Като не искате да е там, се събирате, идвате през Столична община, протестирате, махаме паметник. Но да драскаш по паметник е просто позорно. Включително и по паметника на Роналд Рейган, въпреки че това е един човек, който за България не е направил нищо, даже може би е спомогнал за разсипият. Добре, благодаря ви, господин Станилов, за коментара, който направихте. Драги зрители, с това ще завършим днешното издание на Добро утро, българи. Припомням ви, винаги може да ни пишете, винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи. От мен и от целият екип пожелавам приятен и успешен ден.